Новият председател на БСП Хасково Стамо Димитров е избран на 11 март на заседание на областната структура на партията. Как се стигна до тази рокада? Ами след подадена оставка на другарката Масларова, преди няколко месеца, може би преди половин година, се стигна по този начин. Имаше една кандидатура, моята кандидатура, и беше приета единодушно. Димитров обясни, че столетницата започва да се готви за изборите за Европарламент в началото на юни. След това ще направим организация за отчетно изборни събрания, на които ще бъдат избрани нови председатели, ще се структурира нов областен съвет, може би октомври месец. И това по-скоро чисто организационни въпроси ще решаваме следващите 6 месеца, отколкото партийни въпроси. Отчетно изборните събрания в общините от Хасковска област ще бъдат проведени през юни, юли и август. Според вас, някои от лидерите трябва ли да бъдат сменени? На този етап не мога да кажа, тъй като трябва да проведа разговор с нашите другари. Аз също съм председател на партийната структура в Свиленград. Мисля, че на този етап не е необходимо, но всяка партийна организация има своята свобода да взима такива решения. Димитров коментира и резултата на общинската структура в Хасково от местните избори в края на октомври миналата година, когато от партията вкараха едва два общински съветници, при положение, че в предходния мандат бяха шестима. Несъмнено слаб резултат. Надявам се, ако има касиране на изборите да се проведе в средата на лятото нови избори, резултата да се подобри. А как може да стане това? С работа, с хората, с избирателите. Това ще бъде нашата задача. На народния представител, работа на сегашните общински съветници, въпреки че са дама. Новият председател на БСП Хасково е на 43 години. На последните местни избори той беше издигнат за кмет от БСП в Свиленград. Към момента той е общински съветник в тамошния местен парламент. Магистър е по финанси, занимава се с частен бизнес, семейен, има 3 деца.